Спокойно, това е втора стойка. Чакай, остави я да реве, бе. Ти си отвратителен. Остави я, че я снимам. Коте, Чакай, стига сега. я, чакай по-близо. Искам лице. Искам... Как недоволна, истинска жена. Владко, донеси разклонител, че ще свири. Как не ба свириш тук? Ние сме тук. Остави свири нещо. Не бе, Анета, поне котешкия марш трябва да свириш. Не сме ти купили цяло пияно, за да си стои опаковано. Я го спрете това, че... Значи вече само класическа музика. Що бе, въртнинчета може. Си дрънка. До полуда. Той даде много стреже, бейли. Да. Ох ли. Милата просто. Това беше да нямаме неприятности. Ей, ама. Браво. Анета, айде по-мъжки де. Няма, тя ни е душичка просто. То нощ не е добре да си дай. Нека да иде, нека. Танти внимавай. От сутринта я подготвяме с разни работи. Това вече просто... Я някой да осветна осветлените, че не виждам лицето. Ма аз пък ще опитам. Ти до там пък ти ще го светваме. Анета, много ти е голям ножа. Много е хубаво страхите. Като за теб. Слава Богу, че е по-малко от кашона. Браво! Сега трябва да вземе един микрофон. Ама, верно ли има ноти? Кой? Не. Чакай, имаш ноти. Чакай поне да документирам с това, за да можеш... Страшно в момента. Не е сложно. Али, снимате, не дай. Анета, не дей, че имаш... Как няма да отърве момент на ефект? Това не е снимат. Сега, някой да извади нотника с нотните листове. Само да кажа, че аз до вчера четох новия наказателен кодекс и знам абсолютно всички наказания. Миланов, искам ти кажа, че за убийство по непредпазливост е до 10 години. За убийство предумишлено е от 10 до 20 или до животен. Може и без право на замяна. Ма не, ти всичко си кажи, то са пиш. При неизбежна самоотбрана е до 5 години, като може половината да са условни. Аз съм сигурна. Значи, аз съм склонна да преживея 5 години в режим без това. Само да кажа, че... Значи време да си тръгваме някакъв, нали? Чете ли като хората наказанията, явно си го прочела. Сигурно знам и къде. Анета, само да допълня... Никакъв Фейсбук, искам да ти кажа тук нататък. Тя ще свири. Това ще бъде своята София, моля те, разкажи как се чувстваш. Разкажи как се чувстваш, моля те. Какъв е проблем? София, разкажи как се чувстваш. Невероятно, само да няма микрофон, както ги Аз ще купя микрофон. Утре. Стойката трябва да е обратно. Не е обратно стойката, долния край да е отгоре. Би могло да е възможно. Познавайки Анета, би могло и така. Тя каза, че не е инженер. Тя е филолог. Май. Това е според ръста се наглашено. Анета, хайде, остави рояла и започни да свириш. Вие се бавате с мен, но Не, добър ден. всичко се връща в този свят, както Чакай, много да запееш. Да мех да позачакам още малко да я тръгваме. Това беше идеята. не мога. Можеш! Дай пак онова другото.
Аз мисля, че идем в космос. Аз мога да Айде в Плейхаус. имам да пиша курсова утре. Утре от 8 часа има огромно, от 10 съм. И аз идем в